Зихтин Сан Лазаро. Природен дар от слънчева Андалусия, Южна Испания. Зихтин Сан Лазаро. Студено пресован испански зехтин Екстра Върджин. С благороден вкус обогатява вашето традиционно ястие. Зихтин Сан Лазаро. Незабравима наслада от всяка хапка. Вашето ястие и салата стават вълшебно вкусни с зехтин Сан Лазаро. Зехтин Сан Лазаро. Природен дар и здраве.